Ферди, ние сме салон за хакери. Както виждате, вижте колко много хакове има тук. Но само... Гледайте само. Как мога да изпращат като... Всичко е джанчо. Все така. Вижте как са моите брони и моите мечове. Какъвто с мечове. Да. Всички мечове са такива, абсолютно всичките. Има някои деца с антикнолбак. Имам кнолбак на меча, вижте. Да, той лагна и сървъра. Аз трепет към наред. С пипите ще ръпаксна, защото пламъка ми влиза в щити. Тук с мен е една гостенка, Тонито, нали? Да. И тя играе пипе с мене. Ето сега е Master of the Game. Ето ме. Ми направо ми щупиха броните гати направо. Да, мене изцяло ма изхвърлиха. Не бе, те влизат по 3-4, не. Гледайте хора, не е лагнал сервер, то да лагне. И сега ще звъня на админа. Не, т.е. няма звъня на админа, той пише в чат, нали, на Олера в скайпа му, ще му спратя клипчето, който ще прави, ще го качат също така и в YouTube. Да видите колко много хакери има днес. Днес е четвъртък, нали? Сряда. Четвъртък сме. Абе сряда ме! Днес сме 18-ти! Мамо, тъс направо го смазах. Май ми щупи броната. Не, още не. Още 200 удара, мамо. Не брах, самурай! Вече знаете колко много хакери има тук. И се прибягват към хака. Не знам защо. Гатин! Тос не може да не е хак. Той как ма би толкова бързо не им съсха. Не ма заболя ръка да цъка мишката, той... Воу. Да, тос ми щупи каската, тос ми щупи каската. Ма ние в клип ли сме? Клип ли сме? Да. Отивам до Warp Free. Че... Направи една броня за мене после. Направи 2 брони направо. Добре. За мен и за тебе. Аре, ладно ли. Аз сега се бия срещу някакви. Мишката ми направо се щупи, като почна да направя тъй. Кадзаки! Може не още в този сервер. Каза съм Funnycraft. Се направим разкатаха, бе. Искаш ли меч? Не още. Чай, че бия с Potion. Това не може да не е хак. Хора, гледайте, просто е... Не знам какъв хак е, не знам това. Хора, вече знаем. Ние не можем да свърим едно сърце, аз. Хора, вече знаем колко неписни хора има тук. Не прибягвайте като тях. За хак. Аз бягам като кучка. Добре. Успях се спася. Ние този... Мгновено, както виждате, вече нямам бутушки. И вече на 11 удараме това вече. Ще би още малко стоял. И тъй като знаете... Да, и сега ми ще бронте. Трябва много да се пазите от тези хора. Защото с удар ще ви убият. Аз съм правил на хакови. Пак не бяха добро на пейпе. Аз съм вече спавам. Хидим. Но се, че бронята... Чакай да му... Чакай да ми свърши бронята и ще облика. Да, свърши ми. Не ме дай още, не ме дай. Чакай само да... Да ми свърши бронята и ще... Нашко. Хора, знаете, че и вече много хора се обединяват и правят едно общество. Ела тук да спам да ме дариш. Не махай. Дори се махна. Дай, фале бързо. Фале.
Къде имам брейкинга, бе, Тони? Не! Тони, къде имам брейкинга? Абе, чакай бе, то е само да се махне. Оф, да, много аз ще уча на Warface направя. Не бе, имам ти броня. Няма да е. Ама, искам да направиш. Аз ги взех пич. Ама, Имам един наградник. оф, чем да се направя аз, освен, защото аз ги правя по друг начин, да се по-добре. Тук ме напълниха за слаби. Носи ти меч. Аз имам меч. Аз имам 2 меча. И знаете вече хора, не бива да сте като тях. Ими не е точно тъй, ама... Да, обаче не трябва да прекалявате. Защото ние не сме с хак. Ама знаем колко много хора прибягват на хак. И това е грешна постъпка. Аз преди имах даже хак и си мислех, че е много яко, ама казах, че не е яко изобщо. И аз съм го стрил даже. Отдавна. Затова хора, не дейте да правите така. Защото това може да е грешка. Пошурам се енджампвам тъпки бутушки. Сашо, да. тук може да се енджатнеш. Меча и тук ще го джинтна. И супер! Отблъскане двойка. Да. Четворка. Сашо, тук ела да се енджатнеш. Тук меча. Съпваш тук и тук. Аз имам меч. За тук и тук. И ти дава 3 експекта. Да се напълня с такива плъшники. И хора, и сега след малко ще отидем пак на PvP и ще спирам клипа. Видяхте колко много съм младчихме. И виждате, пак не може да умрат. Това е нереално. В смисъл, виждате, да, имаме много такива, имаме много... Има много такива хакери. Да, и много голденки имаме, пък... А пък даже с голденки не може да ги победим. Да, с легендарки. Те имат легендарки нормално. Да, обаче хакери са. Обаче... Затова не постъпвайте като тях. Да. И... Сега... Спирам клипа. Не, ще ви покажа, ако искате, може да направя едно малко ревю и PvP-то, ама ще видим на Warp. Какво да видите Warp казун, това е... Не стане и казуно. Enchant, обновен Enchant, Event, Jail, Mini Event, Портал са към Enda и към... къде биш към Недъра, да. PvP-то е друго. Тук винаги съм млачен тук. Елате да гледате това нещо, как ме нападат 3 хакери. Аз ям голденки, а те ме нападат. Аз знам да спася тези... не, тук съм млачен, ти стои. Как ме изпратиха до водата, майко. Мене, видя ли ма? Да. Да знаете, аре, пак с тебе. Ако играете в този сървър, не плувайте в водата с диамантена броня, иначе потъвате. Това е някакъв плагин, може би, не знам. Не съм гледал новите апдейти на Minecraft. Аре бе, мангалчо годни. Точно ме уби с малко. То няма идвай бързо, бе. Чек, че тук ме притиснаха. Да, видях. И да спасявам. Хакер ще мазнам. Чек, че ме изстреляха почти до спавна. Къде ме подхвърлят? Ебати. Не мога да се измъкна, хора. Да. Макса. Помагам ти. Бягай ти. Ние ще те спася
И аз много голдънки. Колкото и да те бият. Той хора потвали са, какво има и аз. Значи, преди малко имах много броя, вече гледа, така PvP-то е на макс, просто това е... Имам чувство, че този сервер ще се развие много добре, защото не е PvP багара, не е Endergod PvP. Това не е какъвто и да е сервер, това е... Маченето е на макс. Да, маченето е на макс. Дай, малко лаги, ама... Все пак, този сервер, от колко е пуснат една седмица, колко е? Ами... Седмица-две. Е много разбит. И затова има толкова много народ. Той не кума биш, бе. Сори, бях. Огъня ме пречи. Аз нарочно не сложил крипи крав да... Като ме запали да виждам. Да не ми пречи пламъка. Пак имаш пламък на себе си, обаче пламъка е надолу. Не пред очите. Охо, къде отиват те? Измъкват се. Ила, омалето направо го размазвам. О, ела, коча. Ила, кочка. А ти как си сложил това нещо, за да ми пречи? Теглиш ли го? Да, той тече пак. Ила. Да. Ти няма да ме разбереш в компютъра. Много е различен. О, тук има един без броня. Защо ще го сложиш? Видяхте ли хакер имаше? Леле. То хака, значи видяли колко бързо удра. Много бързо. Да. Изстреля ма чак да спамне, знаеш колко не. И сега ще виж, че кой биш, бе. Кой биш, ма. 20 мелати, 20 мелати, пак ще убия. Аре, ма пак, бе, лати ме. Аре, бе, давай, кой едеш годенки, ма? Аре, бе. О, тук има един безброя. Абсолютно голичек. Да, един те стреля до спана. Той е нормално, защото той е с друг кит за ти. Да, обаче не е нормално по толкова силно да удрят. Може да ме е по-силен на обака. Охо, хора, вижте, почти ме изкараха бронята ти, че аз трябва да изчезвам тук. Тук ще някой умря. Май. Аз тук що ще умра. Да. Охо, вече ме щупиха и... скоро ще съм напълно голичка. Аз я мощ. Бронята ми е точно на свършване. Моята броня вече няма каска и бутуши. Да, как ще стреля, Мари. Стреля. И сега аз вече... Няма моята броня на 14 удара, тече. Затова стегнете се, бъдете на макс и ги бийте. Да. Това беше открито. Само да видя дали ще убия той. И той мене. Напрежението е голямо. Той еде голдънг. Да. Да знаете, ако яде някой голдънки, убиха ма. Играта ще е дълга. Дълга. Да, ясно. Убиха ма. Видяхте, мене броната ми беше на свършване, още когато беше. Да. И това беше. И аре, чао, това беше от нас. Аз съм Лара Ферди. До мен е Master of the Game. И чао.